Добър ден, при мен е доцент Христо Бозев. Кандидат е за кмет на Варна. Подкрепен сте от БСП, ДПС и Кунева, България на гражданите. Подкрепен съм от 16 партии. 16 партии, но аз съм независим кандидат и 20 граждански сдружения, които вследствие на това, че разпознаха моята програма като своя, ме подкрепиха в хода на кандидатурата. Прочетах, че но от ДПС не съм подкрепен. Само от БСП, България на гражданите, една лява, една дясна партия, много партии в центъра. Това е добра подкрепа. А разбрах, че сте пристигнал във Варна с подводница, като военнослужащ, така ли? Това е една алегория, меко казано, бил сте в подводничарството. Подводниците, да. Служих на подводниците. Добре, сега на повърхността как е? Под водата сигурно го знаете като подводничар. Сега как е на повърхността във Варна? На повърхността във Варна в момента е доста напрегнато, защото има насложени много проблеми в течение на годините и сега хората имат големи очаквания тези проблеми да се решат бързо и решително. Бяхте, след падането на Киро Йорданов, вие бяхте изпълняващ длъжността, нали? Да. Кое е най-голямото, което видяхте във Варна? Навлезли сте малко в администрацията, видяли сте за какво става дума? Има много проблеми в града, но един от най-главните проблеми, които трябва да се справи бъдещия кмет, и аз съм готов да го направя това, беше непрозрачността в управлението, монополизирането на управлението и загубата на доверието на хората. Именно за това... Киро Йорданов изкара 3 мандата, не е за всеки път ги печелише. Да, но говоря за последните 2 години. Тогава бяха тежки години в мандата и аз бях в този екип като експерт в областта на здравеопазването и социалните дейности. И в последните години, вследствие на някои обективни и субективни неща, доверието в управлението падна. Това трябва да се възстанови и то бързо и решително, чрез адекватни действия. Имате идеи в област... Вие сте лекар, преподавател в Медицинския университет във Варна. Предполагам, че в тези области познаете проблемите добре, но Варна, много зрители ни питат, Варна няма многофункционална спортна зала, такава каквато в София вече има на други места. Ще направите ли такова нещо? Има такива въпроси. Аз съм реалист и в моята програма съм заложил основно неща, които могат да се направят в този частичен мандат за 2 години. Едно от важните неща в този мандат е да се реновира спортна зала. А варненци забравихме, че тя е дворец на културата и спорта. В нея не се провеждаха културни мероприятия, заради това, че тя е доста неогледна, западна. Между другото, с изграждането и на зала Армеец загубихме и волейбола във Варна. Той е в сърцето на всеки варненец. Националният отбор по волейбол изкова най-големите си победи във Варна. 4-5 хиляди варненци се стичаха на всеки матч на националния отбор. Затова първото, което е най-важно, да се реновира спортна зала и в този мандат да се проектира изграждането на една нова, многофункционална зала, която ще привлече не само хора, които ще наблюдават спорта, но и да се организират изложения, конгресен туризъм. Това е важно в Варна да има дейности извън туристическия сезон, за да могат да се насити хотелската база. Борите се за гласа на хората в много напрегнат момент с цялата страна. Тези избори във Варна ще бъдат затъмнени от протестите, националните протести, тези в София. Във Варна също има протести, видяхме по телевизията. Така. Как ще оцените ситуацията? Как ще се справите с това? Ситуацията е много напрегната. Ще трябва да вземете страна по тези въпроси, ще ви питат. Естествено. Аз съм взел страна още откакто бях временно изпълняващ длъжността кмет. Тогава ситуацията беше доста тежка. Може би малко по-тежка, отколкото сега, защото тък му беше свършила зимата. Имаше огромни протести на хората и то с много справедливи искания. Как успях тогава да овладея ситуацията в града? Само с комуникация с хората, с протестиращите и не случайно протестиращи ме подтикнаха да се кандидатирам за кмет, защото те видяха, че се решават въпросите. Това ви питат и от Фейсбук, като въпрос. Борислав Вълков, обяснете ми как сте независимо, сте подкрепен от партии. Вие как сте, ще има и граждани, и комитети, и граждански организации? Да. Аз, когато издигнах своята кандидатура като независим, тя беше плод на една програма, която предложих. Вие сте с инициативен комитет. С инициативен комитет, в който влизат граждани, които са достойни варненци. Това е председател на Българския лекарски съюз, директор на колежа по туризъм, директор на археологическия музей, председател на дружество на инвалидите във Варна, на диабетно болните. Въобще хора, които са с достоинство, изградени варненци, признати от хората, и те ме подтигнаха, заедно с моите колеги от Съюза на подводничарите, да се кандидатирам като независим. И в последствие дойде подкрепата на партиите. Между другото, първата партия, която ме подкрепи, беше една силна дясна партия. Движение България на гражданите.
А след това вече се присъедини Българската социалистическа партия и още 16 партии, включително зелени партии, патриотични като ВМРО. Ние още имам широка подкрепа. Варна имаше, така беше един от красивите, добре осветен, тръгна добре да се развива. В последните години, като че ли инфраструктура занемари, дупки по пътищата, проблеми с почистването, Варна изпусна темпото. Беше от най-красивите градове, в момента Бургас свети, в сравнение с Варна, София. Може ли да възстановите това? Варна е туристически град, тя трябва да изглежда чудесно. 300 милиона предстои да усвоите следващите години. Парите определено от Европа за Варна. Това ще е една първостепенна задача на кмета, освен прозрачността и строгия контрол в управлението, където всеки гражданин трябва да знае всеки лев къде отива и това да бъде публично и да възстанови блясъка на Варна като перлата на Черно море. Затова трябва да се инвестира сериозно в благоустройството и аз смятам да продължа по този начин, който започнахме тази година. Всяка година е един основен булевард с общински средства и ако държавата помага, още по един-два булеварда, за да може за няколко години града да бъде с чисти улици и тротуари. Тротуарите също са нещо много важно, защото... Не ни питате нас в София какво с тротуари, защото като завали дъжд и всеки път изгаряш от напрежение, точно коя плочка ще направи плёк и ще станеш жаба. Ужасна история. Така е. Трябва да се осигурят адекватни условия за всеки гражданин. За този, който кара кола, който ходи по улиците, за велосипедистите също е много важно. Въпрос от Фейсбук пак пускаме. Истината е, че за да стигнеш до изборите на кмет, трябва да си познат на този онзи, да си одобрен от Тим и комунистите. Въпросът с Тим винаги излиза във Варна. Да. Като се каже Варна, се казва Тим. Във Варна, освен Тим, която е икономическа групировка, има и доста други икономически силни субекти, има и богати хора. За мен е важно всеки, който работи за Варна, да му се осигурят условия, да работи, да инвестира в града, независимо дали е от Варна, независимо дали ще бъде привлечен инвеститор от страната, независимо дали ще привлечем чуждестранни инвеститори. Важното е те да инвестират в града, да създават работни места и да има равни условия за бизнеса. Това ще бъде моето кредо като управител. Винаги е тежка битката за Варна. Това е апетитен град, голям и богат град. Ще имате сериозна конкуренция. Ако трябва да изберат хората вас пред другите, къде ви е съпоставителното предимство? Кое е това при вас, което при другите го няма? Аз съм готов веднага да вляза. Докато всеки друг кандидат трябва да има известен период от време, за да навлезе в тази материя. Освен това съм управлявал една публична институция, като Военноморска болница, 8 години. Когато започнах да управлявам болницата, ситуацията беше долу-горе същата. Нуждаеше се от един кризисен мениджмънт и само след 2 години ние влязахме в топ 10 на болниците в България по акредитационна оценка. Подобно е положението сега и във Варна. Трябва спешни мерки, решителност и най-вече в този момент прозрачност, публичност и контрол. Добре, че казвате прозрачност, това е другия въпрос. Ето го. Бисер Карачева. Как ще се пребори с корупцията в община Варна? Говори се за корупция, това бяха обвиненията към Киро Йорданов, затова падна. Има два начина да се пребори кмета с корупцията. Един е да се бори с тези, които в момента са корумпирани, а втори е да създаде профилактични мерки, за да няма корупция. Какви са те? Профилактичните мерки са свързани с изнасяне всичко на публичното пространство. Това, което аз направих и преди, назначих във всяка комисия, в която ще се разглеждат обществени поръчки, представители на гражданската квота, експерти, и смятам да управлявам с помощта на един консултативен граждански съвет от достойни хора на Варна, в който граждански съвет, освен да се направлява политиката, да се съветва кмета какво да прави, този съвет да ме определя хората, които ще влизат в комисиите, къде ще се разгледат обществените поръчки. Защото най-болното място на хората са обществените поръчки. Цялата страна. Там са съмненията. И това, което другото направих, изложих всички договори за обществени поръчки, за сметосъбиране, публично пътното поддържане в интернет. Нека хората да гледат и да знаят къде и как им отиват. Въпроси, още въпроси от нашите зрители. Ето го и другия. Радослав Михайлов. До сега не съм чул нито един от кандидат-кмет да споменат бъдещия стадион Варна или поне дупката, която стои на негово място. Какво става с този проект? Ще го бъде ли или да очакваме хотелче или някой мол на негово място? Съмненията, че се разпределят парцели, че не се работят в интерес на гражданите на частни корпорации. Това е изключително важен въпрос и затова една от задачите ми като кмет почти веднага след встъпване в длъжност е да проведа една среща с концесионерите, да видят докъде са стигнали нещата и да тръгваме напред, да решаваме този въпрос. Варна има нужда от такъв модерен стадион.
Още един въпрос. Валерат, много е важна синхронизация с Общинския съвет. Каква е концепция му за комуникация с тях? Проблем пред всеки кмет. Като се изправиш сам и нямаш мнозинството в съвета, решенията се вземат трудно. А във Варна се носят легенди за обвързаността на съветниците и парите под масата. Знаете, че аз почнах смело да разбивам това статукво. Твърдо съм решен да продължа с тази политика и те затова ме свалиха. И то 2 седмици преди изборите. Видяхме, да, това го видяхме. И ме възстановиха след изборите. За щастие има законност в България. Но с Общинския съвет трябва да се подхожда публично. Затова аз съм предвидил да има и граждански консултативен съвет. Всички важни неща първо да се обсъждат от гражданите, да има публичност и след това да се внасят в Общинския съвет, да се викат общинските съветници, да се обсъждат нещата и тогава да се вземат важните решения за града. Добре, интересно изглежда. Последен въпрос в Фейсбук. Пускаме зрителите. Вие сте канат Веселин Стилянов. Господин Бозов, защо когато за длъжността, временно изпълнява длъжността кмет на Варна, заявихте, че няма да се кандидатира за кмет на Варна, то след 2 седмици се отметнахте. Смятате, че лъжите избирателите. Казали, че няма да се кандидатират, а пък сте се кандидатирал. Всъщност нямах такова намерение в началото да се кандидатирам. Аз и затова закъснях и с кампанията, защото дълго се колебаях, понеже знам за какво става въпрос. Но тъй като започнах една промяна, а едни хора ми се оплашиха от това, което започнах, аз съм твърдо решен да продължа в тази насока. И не е вярно, че 2 седмици след това аз взех това решение, чак като ме свалиха. Тогава осъзнах, че... Мотивираха ви допълнително. Да. И освен това, обикновено човек като го свалят, телефона му замлъква. Мене ми се обаждаха целия следобед хора и ме подтикваха да се кандидатирам, за да продължа това, което съм започнал, включително и протестиращи. Това беше много важно, защото аз като поех длъжността, поисках подкрепа не само от Общинския съвет, но и от протестиращите. Те ми я дадаха и аз съм сигурен, че няма да ги разочаровам. Добре, благодаря ви за това участие. Желаем успех на изборите. Благодаря. Ще видим буквално след седмица какви са резултатите. Благодаря и аз. Искам честни избори. Това е най-важно. Това е най-важно за всички нас. След малко тук ще бъде министър на войната, на отбраната Ангел Найденов, който беше говорител на БСП, един от политиците с, бих казал, с авторитет. Срещу него критики в кабинети няма. С него ще поговорим и това. Какво се случва на кабинета, как ще издържи, както и какво прави той в своя ресор. След минути.